сега към... Към Ферарио Спасов пак продължаваме, защото знаем, че през последните две години той беше треньор и спортен директор на футболен клуб Дунав Лом. Там са потресени и съкрушени. Да, треньорът ще остави ярка следа в Северозапада, защото под негово ръководство Монтана влиза в елитната А група, прави някои от най-добрите си мачове. Ще включим сега Биляна Борисова, която е на стадиона в Монтана. Здравей, Биляна! Здравейте от стадиона Госта в Монтана. Да, точно така. Тук Ферарио Спасов извежда отборът на Монтана към елитната А група. Аз съм с момчетата, неговите футболисти Сергей Георгиев, Иван Михов, както и президента на футболен клуб Монтана Румен Панайотов. Сергей, вие всъщност вкарвате гол в събота с матча в Горна Оряховица с Локомотив. Каза ли ви нещо Ферарио Спасов? Какво си казахте преди той да тръгне и вие да тръгнете към Лом? Ами, така, всички бяхме разочаровани от края на срещата, в която загубихме. Той влезна за малко в съблекалнята, обяви кога е следващата тренировка и така, то няма какво толкова да си говориш, когато си под афект след матч, по-добре да не си казваш нищо. Иван Михов, той често ли пътува с личния си автомобил? Разбрахме, че дори и футболисти се качват при него. Какви да, са вашите впечатления? Особено за матч, всеки матч пътуваш с неговата кола, защото след матча, като по принцип получаваме почивка по ден, по два и той си отива за Лойч, което си пътува. Но не знам дали е пътувал понякога с други футболисти. Мисля, че пътува само единствено сам. Във вторник е трябвало да имате следващия... Да, вторник 2 часа обяви след матча, 2:30 тренировката за вторник. И това беше. Аз това не мога да си обясня как 24,5 човека беше с нас на съвлеканата и вече 5 без нещо вече го няма. Как разбрахте? Ами късно в събота вечерта след 10 часа започнаха да ми пишат познати приятели, хора да звънят, да се допитват и така и вече аз бях в шок. Свързах се с Сергей, с другите момчета от отбора, допитам дали знаят нещо и всеки още не беше и обявено никъде. И след това около час вече се разбра и вече тотално бях в шок в този момент. Към Румен Панайотов, вие го познавате Ферарио Спасов много от отдавна. Като какъв човек и треньор ще го запомните и вие и отбора на Монтана? Първо, добро утро на всички зрители. Лошото, че така се сещаме последните дни в много лоши така, как да го кажа, да не обидиме, но нали, първо най-искрени съболезнования на семейството на Ферарио Спасов. По принцип Феро един велик треньор, един велик човек, но в крайна сметка това, което се случи с него, никой не е застрахован от такова нещо, но ние трябва да помислим първо като менталитет и така възпитание и държание по пътищата, не само по пътищата, а и в живота, така че тежка загуба за нас. Ще отдадем до вечера на футболната среща между Монтана и Добрич едноминутно мълчание, памет на Ферарио Спасов, но това разбирате, че няма какво да стопли неговото семейство и няма какво да помогнем в случая. А как ще коментирате това, че мъжът обвинен за катастрофата е пуснат с най-леката мярка подписка? Еми, яд ме. Ядосан съм и няма и как да бъде по друг начин. Мисъл, тук пак трябва да захванем една тема за това, че няма закони в нашата страна. Аз не мога да си представя, че ще убиеш някой и след 24 часа ще си спиш вкъщи. Просто не ми го побира главата. И то при първоначален оглед става ясно, че грешката е на шофьора, нали, който е ударил колата на тренера. И просто не знам. И ще следим да видим как ще се развият нещата и се надяваме, ако се докаже вината му, да си получи наказанието, което заслужава. Защото трябва да има промени, за да може и да стават по-малко случаите. Ако не се вземат някакви адекватни мерки, предполагам, че ще продължавате да правите такива интервюта и за други личности, които ще загиват нелепо по пътищата.
и надявам се просто да си институциите да си свършат работата. А това, което се обединяват и футболисти, и треньори, и въобще клубовете, че българския футбол няма да е същия без Ферарио Спасов. До вечера тук Диема ще предава матча на срещата на Монтана с Добрич. С минута мълчание ще започне в памет на Ферарио Спасов. Биляна, благодарим ти. Сега към други.